Ето още едно спечелено дело срещу TBI Банк, този път потвърдено и на втора инстанция от Окръжен съд град Бургас. Сега ще зачета част от мотивите на Окръжния съд, които препокриват доводите и на Районния съд по отношение обявяване на договора за нищожен. Ето ги и тях. Разходите по застраховката би следвало да се включат в ГПР, тъй като покриват реално действителния му размер, оставащ неясен, непълен и реално надхвърлящ по размер обявения, както и че самата клауза на застраховката, застрахователната полица, се явява недействителна поради нееквивалентност на стойността на застрахованото правно благо и цената на самата застраховка. Това е основание съдът да обяви и самия договор за нищожен. Освен това, съдът е признал в цялост разходите за заплатено адвокатско възнаграждение на клиента ми и му ги е присъдил заедно с решението. В тази връзка проверявайте вашите договори с TBI, особено ако има начислена и застрахователна премия, защото това е абсолютно основание, както сами виждате, да бъде обявен договора за нищожен и вие да заплатите само главницата по него след заведено гражданско дело и неговото спечелване.